Здравейте, мили мои! Христос воскресе! И воистина воскресе! Днес е Велик ден, най-великият ден в годината. Деня, в който се обичаме най-много, имаме най-много вяра, надеждите са ни най-големи и, разбира се, много въжделения и много упования. И всичко това приласкано и прегърнато от най-голямата и свята Божия обич. Винаги съм си мислил защо всеки един ден в годината не е Велик ден, не за друго, а за да се обичаме повече. Знаете ли, думите на майка Тереза, малко преди да си отида от този свят, всеки ден звучат в душата ми, че днешният ден е най-хубав, усмивката е най-доброто оръжие, прошката е велико благо, най-голямото щастие е да помогнеш на другите. И разбира се, най-безценният дар от небето е надеждата. Вярата е най-могъщата сила и единствената реалност в този живот е любовта. На това ни учи Исус на любов, защото Бог е любов. Без любов няма живот и няма свят. Сега отидете, ако не сте го направили, до най-близкия храм, запалете свещичка, помолете се за здраве и за нещо много, ама много свято. И дано Господ ни дава здраве, да ни благослови всички, за да бъдат човешките бъднини по-добри и да има повече любов. Вижте кой е първият ми гост на Великден. Професор Михаил Константинов е български математик и политически анализатор. Роден е на 5 март 1948 година в София. Завършва магистратура по математика в Пловдивския университет Паисий Хилендарски през 1981. От 1979 до 1986 работи като специалист в Института по техническа кибернетика и роботика при БАН. През 1986 става доктор по математика в Института по математика и механика при БАН. От 1991 до 2011 е член на ЦИК, а от 2003 до 2009 е заместник-председател на ЦИК и ЦИКМИ. Професор Константинов е почетен научен гост и лектор в университети и национални лаборатории в Англия, Германия и Франция. Съветник на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, сътрудник на Международната фондация за избирателни системи, координатор на Европейския съюз за България по електронно гласуване, председател на борда на директорите на най-голямата българска IT-компания Информационно обслужване АД. Професор Константинов преподава математика в Университета по архитектура, строителство и геодезия и в Европейския политехнически университет. Той членува в Американското математическо общество, Съюза на математиците в България и Съюза на учените в България. Има публикувани над 600 научни труда и 35 книги и учебни пособия по математика и теория на управлението в страната и чужбина. Неговите трудове са цитирани над 2000 пъти от чуждестранни и български учени и специалисти. Зази, Зази, кой идва? Споделай. Здравей. Много ми е драго. Христос воскресе. Воистина воскресе, заповядай. Благодаря ти. Искам да ти кажа, че съм много щастлив, че точно ти си в моя дом на тоя ден. Заповядай. Благодаря. Ела да видиш каква маса съм направил. Великденска. Браво. Хареса ли ти? Много е добра. Заповядай, сядай. Благодаря ти. Не можем на обяд на Великден да не изпием едно вино. Задължително. Заповядай. И искам да ти кажа, че съм много, много щастлив още веднъж. Знам, че за тебе жената е култ. Така ли е? Така би трябвало да е за всеки мъж. Така е за всеки истински мъж. За мен е също и смятам, че жената е една икона, която трябва да стои на пиедестал. И си мисля, че точно на този ден тайнството на Дева Мария е много по-свято и много по-истинско. Да. Знаеш ли, искам да ми разкажеш за една жена в Македония,
щип, тя е твоя роднина. Какво е направила? Прабаба ти. Кого е спасил? Прабаба ми е преди много-много години, по време на едно от въстанията македонските, тя е спасила дядо ми, който е бил бебе. Какво се е случило? Просто турците са бастисали къщата, в която се е крила тя и по-скоро тя не се е крила, тя е живела там. А са се криели кумити. Но къщата имала прокопан тунел. Така. Около 80 метра до най-близката гора. Предварително прокопан, защото те са знаели какво ще се случи рано или късно. И в момента, в който турците обграждат къщата, въпросните трима криещи се кумити тръгват по тунела и се спасяват, а тя отваря вратата и се опитва да задържи там съответните заптиета, които атакуват, и дори нейната ръка частично е отрязана. И всъщност тогава дядо ми е бил пеленаче. Това е дядо ми Спиро Константинов, на който е носим името нашата фамилия. И той е бил спасен по този начин. Така че виждате как са една героична постъпка преди много-много години. Всъщност тя е променила историята, защото тя е създала след себе си тези хора, които наследяват името и, и кръвта на нейната и на нейното дете. И така. И да се надяваме, че нашия род ще пребъде, докато минем в България. Пребъде, да бъде, пребъде рода ти и моя, и на всички. Бог да ни благослови. Амин. Дай Боже. Много свят, много особен ден. Аз обаче искам да направя нещо. Къде оставих? Да. Искам да запаля тая свещичка, за да ни е още по-благословенна. Виждам, че се срамуваш, затова аз... Е, все пак, домакина трябва да... Първото за тебе. Добре. Сповядай. Благодаря ти. И... Е, така, с ръчичка, да ни е вкусно. Да видим какво... Аз съм го правил, Козунака. Ти ще да го правил. Знаеш, браво. Да. По една много специална рецепта. И когато органично лъжа, въобще не ми личи. Нали, знаеш, актьора е професионален измамник. Е. Интерпретатор да го наречем. Интерпретатор да го наречем, добре. Много вкусен козунак. Вкусен, нали? Да. Кажи ми, коя е тази жена по времето на социализма, която знае перфектно 7 езика, превежда от език на език, коя е тя? Тази жена, предполагам, че говори за майка ми, нека и пръст. Разбира се, че говоря за майка ти. Между другото, баба ми също е интересен човек, тя е била учителка по математика. Знаеш ли, прощавай, че те прекъсвам. Никой не знае тези неща, които днеска ще говорим. И аз затова съм много щастлив, защото за първи път можем с тебе да говорим в тази посок. Разкажи ми за майка ти. Първо трябва да кажа, че тя за съжаление си отиде преди 11 години. Бог да я прости. Имаше едно много интересно съвпадение всъщност. Тя си отиде в деня, в който се роди моята внучка в същия ден. Виж какво, някак ротацията на живота е в някакъв пик, нещо си отива и нещо се ражда. Все едно, че душата й се прехвърли. И тя всъщност, тя почина в момента, в който разбра, че има внучка. Тя беше вече зле и мисля, че сигурно се разбра това, което й казвам, така или иначе. Първо се роди внучката ми и после майка ми почина. Беше наистина много символично. И така. Но така е. Хората си отиват, всички си отидат. Да, в момент важното е... важното е да има тази държава, да има България, защото напоследък това, което виждам наоколо, леко ме плаши. Плаши всички ни, Миш. Като че ли сме като едно изморено тяло, което като че ли не му съживее. Аз не искам да бъде така. Трябва младите да се върнат и да останат. Иначе няма да има България. Това, което казваш в момента е точно на Великден, е сакрално лично за мен и аз искам това, което казваш да бъде чуто от, дай Боже, повече и повече и повече българи, защото някъде четох, че е имало България много преди Христа.
а говори се, дискусионна е темата. И аз всеки път, във всяко предаване ще го казвам това нещо, защото мисля, че точно трябва да се вкопчим здраво като дете в гръта на майка си, да се вкопчим много здраво в корена си, в невероятната сила, жила в дух на българщината изобщо. Защото иначе, ние нямаме нация, нямаме бъдеще. Така е. Аз не мога... колко бойни полета има татко ти, Втората световна? 38 бойни полета. 38, аз знаех за 23. Не, значи... на 23 средно са си отивали от този свят. Аха, това е някакъв Рубикон. Да. Това е било средното. 20-25 полета. След това са ги сваляли. След това ги свалят. Mm-hmm. Тоест той имал късмета, е бил и майстор, очевидно. Е бил е... Знам, аз чел съм маналите на войната, Втората световна, mm-hmm. и там се споменава Михаил Константинов. Да, това е той. Кажи ми, имаш трима сина, Михаил, Константин и Симеон. И Симеон, да, това е. И Симеон. Кой е бащата на роботиката? Ти си баща на тия трима сина, Бащата на роботиката е моя баща. А, ето това, искам да ми разкажеш. Да, това е стария професор Мишо Спиров Константинов. Да. Действително, така го наричат баща на роботиката и мисля, че не без основание. Значи, под негово ръководство бяха направени първите роботи в България и с неговата инициатива и ентусиазъм, всъщност, още по времето на социализма, беше стартира тази програма. Впоследствие имаше известни забавения, но България отново се връща на тази сцена и приноса на българските учени, инженери, други хора, занимаващи с роботика, не успори в момента. Това е много, много сериозно като феномен, като постижение научно. Мисля, че ако не друго, в соцлагера бяхме първите. И горе-долу по същото време се роботизираше и Япония. И имаше много тесни контакти между българските специалисти по роботика и японските. Някои от нещата бяха разработени заедно. През 70-те и началото на 80-те години на миналия век. Тогава България наистина беше на един много висок връх. Много малко се е писано за това. Писано е, но не е достатъчно популярно. Това искам да кажа. Да, така. Това искам да кажа. Така. Мише, има ли... Ти си гениален математик. Айде, това е моята дума, чак... гениален. Добре, гениален, не голям математик, изключителен професионалист. Само за момент да кажа, дали някой е или не е учен, в момента се проверява в интернет. Написват името на човека в интернет и там излиза какво е написал, колко са го цитирали, какви книги е написал, какви статии. Всичко. Така че, нека да не се хвалим. Не те ли плаши малко всичко тая виртуална предсказуемост? Той всеки е абсолютно предсказуем. Аз искам да знам всичко за тебе, удрям и... Това е максимална информираност, но тя е за миналото. Така е. Не бих казал, че има предсказуемост. Света остава абсолютно неясен и той ще бъде такъв, какъвто го направим. Е, тази енигма е най-вкусната. Нашите действия и бездействия. Ние в момента правим история в техния смисъл. Всяко наше действие поражда нещо. Даже според една много разпространена теория, всяко наше действие поражда нова вселена. В момента, който правим избор между вариант А и вариант Б, ние оставаме и във вариант А, но създаваме и вариант Б. Тоест, ние непрекъснато разцепваме света. И света се състои от безкрайно много паралелни вселени. Това нещо в момента е прието от много голям брой големи физици по света. И смисъла, може би, на тия висшите биологични същества, каквито сме ние, е това да създаваме вселените. Има една теория, съгласно която вселената възниква в момента, в който ние помислим за нея. На квантово ниво това е доказано. Това е известната котка на Шрёдингер, която е или умряла, или жива и никой не знае каква е до момента, до който не я погледнем. Това става с елементарните частици, но то става и с вселените. Между прочим, на времето Платон е писал на подобни теми, ако изтълкуваме от съвременна гледна точка писаните неща, писаните в добрия смисъл на този гръцки философ и на други от неговото време, ще видим, че те това са го знаели по някакъв странен начин. Което ни навежда на един друг абсолютен въпрос. Какво е математиката? И има ли я някъде? И някой ни я сипва в главите или ние я създаваме? Ето тази книга, която съм ти донесъл, е една много голяма книга.
И тя се опитва да отговори на въпроса какво е математиката. Тоест, тя на този въпрос не може да отговори, но къде е тя? Да. Изобщо вън от главите ни, обективно съществуващи или само в нашите глави. Въпросът остава без отговор. Книгата е изключително интересна и приятна за четене, включително от хора, които не са математици. Много ти благодаря. И както обичам да казвам, тя има един много важен недостатък. Това е, че не съм я написал аз. Иначе, много велики книги. Чакай, спокойно ми за ни се... Това разсъди. Не, само се поздравяваме по-мъжки. Дай лапа и ти. Дай лапичка, дежичка. След малко ще ти позова поради това да напиша тук едно посвещение и ще напиша и датата в двоичен код. За сега, кажи ми две думи. Този двоичен код аз го знам като понятие. Това е някакъв, това е вселенската азбука, доколкото знам. Сега, първо той е най-устойчивия в техническо отношение. Така, код. Да взема химикал. Да, да. Там има две неща. Ние може да ги наричаме нула и единица. Вярно, невярно, или пък има-няма. Тук има, тук няма. Да. Това е много устойчиво, защото при повече състояние почвате да се чудите, дали второ, трето, четвърто. А тук има две. Примерно, има напрежение на този проводник, няма напрежение. Поради това в съвременните изчислителни машини е приета двоичната система, тъй като технически тя е реализирана в основата на машините. Имало опити да се прави троична система. На времето руснаците имаха една троична, един троичен компютър с много добри изчислителни свойства, но той се оказа технически по-лабилен. Правена и десетична. Десетичен компютър също бяха направили. Там елементите имаха 10 състояния от 0 до 9. Но пак повтарям, те бяха неустойчиви и затова се наложи двоичния код. В този смисъл той е вселенски код. Най-устойчивото нещо. Или ако искате, това е най-простата позиционна бройна система, но това вече става малко специален разговор. Аз исках да те попитам, има ли зависимост между математика, религия и природа? Има. Има. Каква е? Според теб, на днешния ден, когато е Възкресението, когато според мен вярата, любовта, надеждата, упованието са най-големи. Проискам да кажа, че едни от най-големите учени в областта на точните науки, физика, химия и математика, са били дълбоко религиозни хора. И са. Такива и в момента. Просто защото тия две неща се допълват. Вярата, тя е точно това, тя е вяра. Тя не търси рационално обяснение. Или вярваш, или не вярваш в нещо. И това е необходимо, така. Изглежда е необходимо на хората. Докато науката се стреми да натрупа знание, да почне да прави предсказания на базата на това знание, това е другия подход. Значи, едното е опознаване на света, неговото анализиране, а другото е приемането му, вярата в този свят и в съответно в Бога. Бих казал, че източното, например, мислене е по-скоро в тая посока. Значи, източните мислители, те приемат Бога като нещо абсолютно присъщо, иманентно на природата. Всичко е Бог за тях. При нас е малко по-различно. Аз така е в индуизма. Че... Нали? Да, аз мисля, че всъщност идеята за Бог е най-съща. Включително християнския Бог, мюсулманския Бог, това е един Бог. Когато става дума за вяра, става дума за приобщаване. Тоест, по някакъв много особен, величав начин вярата приласкава, прегръща и дарява. Дарява преди всичко любов, защото няма ли любов? Няма. Любов и утешение. Любов и утешение. Именно за това говоря. И освен това вярата ви, така съвсем грубо ще го кажа, тя ви спира от това да извършите престъпление, защото примерно никой не ви гледа. Дали, няма така е властта. Всъщност Бог ви гледа през цялото време. Да, абсолютно. Да. Когато спим. Моля те, като оракул, прогноза за българската култура и въобще за България. Ти започне тая тема. Аз мисля, че като че ли леко се обърна тенденцията. Или айде да го кажем по най-мекия начин. Не падаме толкова бързо. А то, за да спрете да падате, първо трябва да забавите скоростта, с която падате. Нали така, не може изведнъж както падате. Ви падаме 30 градуса по азим от винаги. Трябва да минете през минимума. Да. Мисля, че се пречупиха нещата. Говорим за култура. Аз математически ще го кажа така. Втората производна вече ни е положителна.
А втората производна ще ни изтегли първата производна и тогава вече, когато тялото отрицателно стане първо нула и после положително, ще минем през минимум и ще тръгнем нагоре. Няма как просто. Това ренесанс ли? Това е просто... бяхме в много лошо състояние. Може би България преживя един от най-тежките периоди в цялата си история. Това са последните около 30 години. Не знам защо така толкова се случи. Защото ние загубихме толкова хора, колкото в никоя война не сме губили. Но тези хора също, слава Богу, са живи и здрави, те и децата им. И аз се надявам някой да се върнат. Вижте, има две държави в Европа, и то за едната не е съвсем сигурно, които са запазили името си през последните 1300 години. И нямат пленено знаме. Тя е една. България. А иначе държавата на франките плюс България са държавите, които носят и сега това име. Помислете, всяка държава в Европа е по-късно се нарича така. Няма държава, която да се е наричала така преди 1300 години, да се наричала България. Ние сме тази държава. Тоест, през много неща сме минали, но действително това, което се случи, то беше такава катастрофа, че някакси още не осъзнаваме. И ние загубихме една трета от хората си почти. Айде, да не, трета, една четвърта сигурност. Това е ужасяващо много. Това е много, бе, Миша. Това отидоха си млади хора да минах. Това са хората, които трябваше да раждат деца. То за това няма раждаемост. Кой да ражда? Ние деца вика, направихме там някакви деца, като ни е било времето. Но отчетохме се. Да, отчетохме се и те да се отчетат също достатъчно. Но това е. Но това е такава, първо, прекрасна земя България. С такава дълбока и култура и всичко, и духовност. И географски дадености. Освен това е едно такова съвсем техническо, но важно предимство. Средна височина надморска, 500 метра. Красиви жени. Най-красивите жени. И за мене. Така. И най-умните математици. И момчета и момичета. Така. Добре, здраве. Какво и моля ти си. И освен това, тези 550 метра имат огромно значение. Някакво се лъжим. Съвсем скоро океанът ще се дигне с между 8 и 10 метра. Да изброя ли кои държави ще изчезнат? Молете се. Примерно, една държава, която се нарича Нидерландия. Нейните диги могат да издържат още 5 метра дигане на нивото. Така са направени. 10 няма да издържат. Две трети от Англия отиват. Крайбрежието на Франция. Източното крайбреже на Съединените щати. Всичко това си пада под водата. Няма какво се лъжим. Така е. И то не зависи от човешката дейност, от слънчевата активност. Да, да, ама малко апокалиптично става. Е, става. Защото тогава няма да ги питат, а ще се заселят един други хора. Да. Винаги съм се чудил така, благодаря ти това, което каза за българската култура. Това е оптимизъм и вяра, пак казвам, на днешния ден. Но искам да знам как ти не си учил английски, а пишеш книги на английски. Важно съм го учил. Аз го научих, защото ми трябваше. Не, ти го научи сам. Да. В смисъл? Не. Съвсем като дете съм ходил нещо като уроци. Да. Защото английския трябва да се научи да произнасяш правилно думите. И да, иначе, да го чете, да, и да го четеш, да пишеш, става лесно сравнително. Но да пишеш но книги... Но да, по-скоро да говориш е проблем. Естествено, че пишеш книги. Е само книги, статиите. Аз пиша на два езика, на руски и английски. Защото иначе малко ни четат. Да, обясни ми как се четат 300 страници за 2 часа. Блоково. Лени начал някакси по диагонал. Това... Значи, то има една техника за бързо четене, но тя, аз не я препоръчвам, защото не остават трайни знания. Но ако искате много бързо да се ориентирате в някакъв текст, той гледате страницата. Тя не се чете. Няма време да я четете. Ако четете ред по ред... Да. Тя просто я гледате без да мислите. Примерно 10-15 секунди гледате страницата. Може и по-малко. Гледате, не се интересувате какво сте запомнили. Отгръщате все едно, че снимате. Сканирате страницата. И като сте свършили книгата, се оказва, че мозъка всичко това го е видял. И го е турил някъде. Проблемът е с връзките. Значи човек помни всичко. Виша, визуална памет ли е това? Това е проблемът с асоциациите. Аха. Значи, не е въпросът да знаеш нещо, а да знае мозъкът ти как да го намери. Защото всичко това са пъха по някакви чекмеджета. Въпросът е да се сетиш как да стигнеш до съответното чекмедже. Това е, разбира се, докато мозъка ви е, все пак функционираш. Ако ви налази Алцхаймера, тогава той разрушава мозъчната структура и става друго. Да. Така че проблемът е с достъпа до нещата, които помни. И с това може с тренировка да се подобри. По-лесно да бъркате там, където ви трябва знанието. Много интересно и това. Who is Who, 1986 година.
Ти си в тази американска класация от тогава до ден днешен. Да, но там си има и много други българи, така че това е едно... Да, действително, това е едно високо признание, Who is in the world, но слава Богу, ако го отворите, ще видите... Кой е по света, да. Има и за българска гордост още няколко души там. Кои? Сега не искам да казвам имена, защото може и някой да се засегне. Достатъчно много са. И хора на точните науки има, известни лекари български, двама-трима политици има. От новите политици няма. Мише, двоичния код. Добре. Та ми напишеш книгата. Сега ще напиша книгата и ще напиша датата в двоичен код. Добре, добре. Ах, много съм любопитен аз. Няма да видя. Първо ще напишем посвещението. Да. Това не е двоичния код, сега. Сега. Ето и двоичния код. Дай. Какво е това, бе, брат? Не, ти ме разби. 16 април 2017 година. Това е числото 16, това е 4, това е 2017. Е, София ще го напишем с български букви. Добре, ама подпиши се, моля. Но много се подпиша на книга, която не съм написал. Не, че от тебе, че ми я подаряваш. Добре, айде правим изключение. Човек трябва да надписва книга, на която е автор. Добре, айде, понеже си говорихме много за тази книга, ще... Така. Добре. Много, много, Пояди. Много ти благодаря. Си ми жив и здрав. Имам си вече книга. Книга с двоичен код. Да, книга с двоичен код. Да. Абе, да, ти партизанин ли си? Какво се казва днес? Добър ден. Какво се казва днес? Христос воскресе. Воистина воскресе. Айде, да си ми жив и здрав. И болничък си нещо. Да, ще... Мишо Константинов. Добре ми е Мишо Константинов. Много ми е драго. Тодор Георгиев, мой съсед. Внимавай да не настъпиш за аз. Как ще настъпа? Сядай. Вино ще пиеш ли? Не. Чакай, че не мога да я вдигна. Станаме си 200 кила, бебе. Не, благодаря ти. Аз съм... Аз си го отглеждам и той си е тук при мен всеки ден и си всеки ден пеем. Заради това съм станал още от сутринта, благодаря на Бога, и съм изпил сигурно 20 кг витамин С, за да може да излезе нещо с гърлото. Е така. Виж сега, ние имаме традиция, нещо, което съм проучил, че много обичаш. Искам Тошко да го направи. Добре. Надявам се да е това, което правим обикновено. Ами, разбира се. Но аз няма да пея обаче, защото... Не, си длъжен. Ще изгоним зрителите. Ако ти идва отвътре. Добре, а виж коя песен ми хрумна. Чех да ти следя лицето, сакато чуеш, защото я познаете само по акордите, надявам се. Добре. Сега започва така. Прекрасно. What I gotta do to make you love me? Това е за тебе. What I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? Yeah, baby, I wake to find that you're not there. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation, and it's getting more and more absurd. Ти не си болен. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me that sorry seems to be hardest word. Браво, Тоше, на здраве. Благодаря, на здраве. Много се радвам, че не пиеш. Ето, някой. Така е, тук е така, брат. Особено пък на Великден. Да. Всички са добре дошли. Не може на Великден да няма една жена. Дева Мария, Мария Магдалена, голямата Мария. Здравейте. Здравей. Здрасти. Здрасти. Тошето, заповядай, милинка. Това е за тебе първо да ти го поднеса. Да, какво е това? Това е последният проект, който се занимавах. Програма на Venue Q,
Ох, че хубаво. Купления мюзикъл за възрастни, плюс лимитирана серия бисквитки с винилки. Ема няма да ги ям, ще няма. Ги пазя. Христос воскресе, скъп. Воистина воскресе. Да си ми жив и здрава. Бог да те благослови. Сядай. Мерси. И сега вино? Да, с мъничко може. Ще хапнеш ли козунач? С удоволствие. Роберта Ганова е родена на 20 май в София. Тя има изключително интензивна артистично-изпълнителска програма и се утвърждава като певицата с един от най-ярките и уникални гласове на българската сцена. Завършва НМУ Любомир Пипков с специалност пиано, а по-късно и поп-пеене в Нов български университет. Между 1986 и 1993 година гастролира в рок-клубове в Холандия, Германия, Швейцария, Австрия и скандинавските страни. През 1993-та се завръща в България и започва солова кариера като певица. През 1997-та излиза първият ѝ хит-сингъл «Нека сме различни». През 1998-та изпълнява главната роля в рок-спектакъла «Спомен за таланта» в памет на Дженис Джоплин и осъществява съвместно турне с примата на българската поп-музика Лили Иванова в Украина и Беларус. Освен соловите си изяви и проекти, Роберта участва и в многобройни сборни концерти, театрални спектакли, рок-фестивали и кампании, както и различни телевизионни предавания и шоу-програми. Носителка е на куп награди, една от които Гран-при и първа награда за млад изпълнител на 30-то юбилейно издание на Златен Орфей през 1999-та. От 2006 година Роберта оглавява катедра поп-пеене и преподава вокална техника в Национално музикално училище Любомир Пипков. Водила е майсторски класове по поп и джаз пеене в Франция, Италия, Виетнам, Полша. Има една дълбоко така сантиментална история ние имаме с Роби. С много уважение преди тя да замине за Скандинавия, знам, че един много талантлив български артист обикаля и носи славата на България. Тя в Скандинавия, аз в Латинска Америка и в Щатите и така. И края на 90-те години. Да. Роби току-що се е прибрала. Не, имаше... Средата. Средата. Имаше едно много интересно предаване. Т.е. то беше като конкурс. Шоу, конкурс в НДК и го правеше Веско Бръкалов. Къде е изчезна този човек? Сега се виждам с него често. Поздрави. Ще го поздравя. И вика, той ми се обажда, вика, Лики, трябва да връчиш една награда. Вика, ми добре. Вика, ела само да видиш сцената, откъде да минеш, това. И аз отивам. И някаква банда си забива, леко саундчек си прави. Здрасти, здрасти. И виждам Роберта красиво. Не пеещо, но гледа лошо. Така малко, такова, опортюнист по природа, така малко. Защо това моето? Лошо ли гледам, кажи се? Я да те видя как, усмихни ми се. Ми не гледам лошо. Не гледаш, или може би като по-млад. Те и за мен това, че гледам. Нали? Ами Бог, гледаме сериозно. Ми да, сериозно, ми да. И казвам, госпожице, добър ден. Така, добър ден. Викам, бре. И свършвам си аз работата. И тръгвам да излизам. И ти разказвай. И аз виждам гърба му, но в този момент сме поканили на саундчек да правя. И правя саундчек с песента, която ще пея вечерта. Help на Beatles, само че в много по-различен вариант. Да, Help на Beatles. Само началото, как, кое ме закова? Моля ти се, само началото. И той както върви, аз запявам. И той спира да ходи и стои така и не се обръща. Аз продължавам да пея, викам, този човек нещо лошо, им остана глупо. И в момент се обръща и викам, ти си толкова малка, толкова много пееш. Викам, не може в такова тяло да има такъв глас. Викам, това е някакъв феномен, това е абсурд. Да. И от тогава сме много-много години заедно. Така е. И много се обичаме, много приятелски. Роби е неизменно във всеки един мой спектакъл или шоу, или каквото и да е. Тя си има такова запазено място. Обаче, когато се прибра преди години, ми разказа за една емоция. Това е много страхотно. Аз съм го изживявал, но по друг начин. Много е интересно това, което... Разкажи ми за Бранденбургската врата. Бранденбургската врата, да, това беше интересно. Поканиха ме от Министерството на културата да замина да представя България по случай влизането ни в Европейския съюз. И участвах в тяхното Силвестър парти, което е на Нова година на Бранденбургската врата. Огромна сцена,
преди мене пяха Sister Sisters, Destiny Child, въобще бях така гримьорните Destiny Child, Роберта, Sister Sisters. Това съм си го снимала. И публиката беше 2 милиона. Това е велико. Като е велико чувство. Ти не ги, ти не ги, ти не можеш да ги видиш. Те са по булеварда надолу. Но точно преди да излеза, да, и стейдж менеджера ми казва good luck. Мети екрани. 2 millions в front of you. И първи момент викам 2 millions. Бая са. Но... Ти помисли за хонорар това. Не, не, не съм, не съм. Не съм. Ти знаеш аз за това последно мисъл. Но интересното беше, че в, аз пях само мои авторски песни, български. Mm-hmm. В предните редици може би имаше българи, които знаеха моите песни и пееха с текста. Не, това, е това, беше, емоция, това беше жестоко. Това е много готино. Да. Това беше жестоко. Да. Кажи ми, как се чувстваш на Великден? Особено, свято? Ами особено ми е, да. Винаги, не знам откъде идва, очевидно от празника. Само да върна малко, аз моята баба, Бог да я прости, беше певица в църковен хор. Тук си наследство на звата. И аз съм от много малка водена тази цялата седмица в църквата с нея, докато тя пее, защото на мен ми беше много интересно от тяхното пеене. И на мене. И от много малка съм възпитана, да, и съм възпитана на, за този празник, даже когато беше и малко забранен по едно време. Малко. Малко сме се криели. Но в нашата къща винаги се е спазвала тази традиция и е нещо, има нещо таинствено в него. Енигма някаква. Нещо добро, светлина. Вяра. Вяра. Упование. Да, абсолютно. Имаш ли такава мечта, някаква, така нещо много твое, такова, твое, което е така да искаш да стане, примерно. Дори да е нещо простичко, да имаш... Мерцедес Бенц, примерно. Мерцедес Бенц искам да имам, да. И добре, но не ми е мечта. Не ти е мечта, нали? Не. Това не ти е мечта. Не ми е мечта, добре, но... като видиш една кола Мерцедес Бенц, примерно, ти, какво ти идва в главата? Е, как какво ми идва в главата? Идва ми една песен на Джени Джоплин в главата веднага. Защо не я чуем с Мишото и с Тошито? О, Лорд, Лачубами! Hey, Mercedes Benz, my friends all drive Porsches, I must make amends. Look how all my lifetime, no help from my friends. Oh Lord, what you buy me, hey, Mercedes Benz. Мише, дай само ти кажа, че има два вида автомобили. Да. Мерцедес и всички останали. Да. Роби, турне направите с Лили Иванова. Магиосници излезе 2000-та година. Да, точно така. А с Лили Иванова в Русия. Украина и Белорус. Украина, Белорус, Русия, да. Виетнам, там какво прави? А, във Виетнам беше също много интересно, защото самия Виетнам е много смешно нещо. Аз не съм водил. Аз не си, не се превъзнасям по тези азиатските. Тежко ми беше, между другото. Да. Тежко, защото много топло, много влажно. Но концерта мина прекрасно и интересното беше, че публиката след това идваше да ме пипа. Дали тоя глас, защото ти нали знаеш, да, азиатите имат една тънки гласчета, да, които не могат да ги много добре да ги, да, така да ги опътнат. Да. Има, вие откъде това глас и така натипка? Какво пееше там? Там да правих концерт с авторските си неща. Да, и малко кавари. Много супер. Малко. Да, е, е, да, много сериозно. Пак Министерство на културата ме прати. И ме излъга, че път е бил 4-5 часа, той се оказа 13. Е, как 4-5 до Виетнам? Аз викам, добре, да, ми излъгаха ме, за да отида, защото аз исках... Викам, а не, тия полети над 10 часа. Бе, глупости, бе, 4-5 часа. Ти трябва с Конкорд да си летала. Да, да, знаеш какво си мисля между другото, Ники? Аз го гледам, тя има мечтаното лице за актриса. Супер изразно е. Мисля, супер много неща са чувствали. Ето, ще играеш много главни роли. Много главни роли ще играеш. Просто наблюдение в момента. Да. Аз мисля, че... Трябва да те поздравим. Не, този хелп е хин. Да те поздравим. Трябва да го чуе и Мишето. И за нас, за всички нас. За всички нас. За страхотния празник. Само преди това искам, понеже питах Миша. Оптимист ли си за
Ей, там е нашата култура, обгорялата. Ми да, на днескашния ден не мога да кажа друго, освен че съм оптимист. Той не би... Много ми се иска да съм оптимист. Трябва да си го помислим и то се случва. Да. И да си го поискаме. Да. Пише го в Библията. Трябва. Ми наистина се случват нещата, като си ги поискаш. Ами да си поискаме тази култура. И то на глас, култура, на глас да, има, да си ги поискаме. Да просперира. Да, да има хора, да има, това, да има публика. Каза, това, което да. Каза Мишо в началото на нашия разговор, да запазим българщината и тая особена духовност, която да. Е жила в дух, който има българина априори, който няма нужда от доказване. И хелп за какво? Не хелп за българската култура. Хелп... Хелп за всички хейтери на българската култура. Една хубава песен, която също е тъжна, нали? Медицински хелп, да. Добре. Добре, дай да го направим тогава. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now those days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind, I've opened up the doors. Help me if you can, I'm feeling down. All I do, appreciate you, be around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Просто нямам думи, затова става... Е, може да. Ли да разпреш? Братко, аз ти казвам, значи, ей така, и така, да, и блокирах. Е, сега разбрах. Сега разбрах. Викам, ало! Кота! Ти вика си много малък. Роби? Да. Знаеш ли на кого е кръстена? А, не, стига с тази история. На Робертино Лоретти. А, гениален италиански певец. Да, той е кум на майка ми на баща. Маестро Ганов. Изключителен. Баща ми, като Робертино бил в България, баща ми е свирил в оркестъра с него и така. Да. И не са имали сватба, а митинг. Митинг на здраве. На здраве. За нашия митинг. Христос възкресе. Наистина възкресе. Живи и здрави, Бог да ни благослови. Да. Мише, нищо не ядете, хапвайте. Сега ще го доедем, не се безпокой. Ти трябва да ти отрежем още на тебе, защото ти беше спадал. Сега искам, Роби, да си разпределите коя е Дева Мария и коя е Мария Магдалена. А, разбира се. Ива. Здравейте, Христос възкресе. Благодарите на възкресе. Христос възкресе. Ала, миличка. Да. Не, не ми не даваш ми лепа. Здравей, Христос възкресе. Възкресе, заповядай. Заповядай. Чашка, козуначе, аз съм го правил. Мише, моля те да мълчиш. А, щом ти си го правил, с удоволствие. Добре, е, сега ще ти дам чаша. Имам една вселенска тайна. Козунака е страхотен. Не, кой е правил това? Ма е страхотен, не знам какво е. Какво става, Ники? Когато се говори зад гърба на някой, това е интригата. Не, не, не. Ти си най-големия
Айде, няма да казвам интригант. Добре, това е на Мишето. Значи, като го похвалиш, тук е много винаги главни роли. Да. Като не го похвалиш, е интригант. Сигурна съм, че го е месил цялано. Айде, Христос воскресе. Здраве, здраве. Ето ти, много чинии станаха. Моля те. Чакай, ще подам чинии като тук, ето слагай. Ето така. Опитай. Много благодаря. Така, много салфетки няма, разбира се. Няма кой да ми помага в тая къща. Ми ти ще си се приготвил предварително? Няма приятели, няма хора. Ай сега гостите ще ти готвят. Да. И както се казва, затова имам куче. Да, помага ли ти? Благодаря ти много. Обучи за аз да носи салфетки. За мене ми да. Ще го опитам с най-голямо удоволствие, защото каквото и да говорят, аз вярвам, че все пак си го направил ти. Нали? Или би искал да го направиш главни роли. Блажени са вярващите. Не репортажи, предавания ще имаш големи. Много е хубаво, да. Много е хубаво, да. Какво се случва, скъпа? Нещо ново? Аз идвам от площад Славейков, където има един прекрасен великденски базар, изпълнен с много красота, настроение. Ех, че хубаво. Български автори, които са направили прекрасни произведения на изкуството, свързани с Великден. Хендмейд, да, авторски хендмейд, изцяло направени на ръка. Прекрасни украшения от във формата на цветя, на малки сладки пиленца, зайчета, въобще всичко свързано с духа на Великден. Супер. Страхотно. Най-голямата ти мечта и вяра на Великден, понеже всички си говорихме за това преди да дойдеш. Аз мечтая за здраве преди всичко. Колкото и клиширано понякога да звучи, аз мечтая за здраве. Защото когато човек е здрав, може да постигне всичко останало. И по-силна вяра в Бога, разбира се. Разбира се. Ами да видим репортажа. Нека да видим. На площад Славейков бе открит Великденски базар, чиято цел е да се възродят народните традиции и обичаи, които са неразделна част от църковните ритуали, свързани с Великден. Събитието бе открито с фолклорна програма, в която участие взеха артисти от Център за подкрепа и личностно развитие. За първи път организираме в София такъв великденски базар, непосредствено преди този голям празник за християнския свят като Великден. Нашата идея е да представим декорация и украса за трапезата, храни за дома, за да бъде по-празничен този празник за всички нас. Днешния базар предлагам великденски сувенири, ръчно изработени, една част с естествени материали, друга за украса. Разкажете малко и за техниката, с която украсявате яйцата. Те също са изключително интересни, с панделки и дантела. Ръчно плетени ли са? Това има основа и се навива конец отгоре. Панделката се слага като декорация. Може от вълна, може от памучни прежди. Най-различно. Използвам техника на мокро и на сухо плъстене. Това е всичко от вълна. Това е 100% вълнена страган. Куклите се шият с главичките, роклите им се шият. Интересни неща. Сред най-атрактивните декорации за Великден са тези, създадени чрез старата техника пластене. Нишките на разчепканата вълна се вплитат без помощта на стан или инструменти, а единствено чрез третиране с топлина, влага и притискане, наричано валяне. Тая техника възникна едновременно в цял свят. Това е първият начин за правене на плат. Има я в Китай, Тайланд, Англия, Полша и оттам се занесли в Америка.
плътта се е правил на времето, слагат вълната, навиват едно дърво, мокро с вода и почва да го навиват. Така-така. Идеята е, че вълната, способността и да се спластяват нишките, които застават в различна посока. Сега вече съвременно, това е тъй наречения филц. Тая техника се характеризира с това, че не пропуска вода. Ямурлуците на овчарите са били от филц, от плъст и английските шапки. Характерното за тях е, че когато вали дъжд, водата се стича и не попива вътре. Ники, много беше прекрасно и просто ти благодаря. С тебе винаги е хубаво да се види човек и да си поговори, особено с тези прекрасни дами наоколо. Ти си щастлив човек. Ти просто цялата ми година освети напред. Благодаря ти, Мише, прекрасен. Много съм щастлив и аз, честна дума. И знаете ли, смятам, че когато усетиш близостта, енергията срещу себе си, любовта, ако искате, някакси човек е по-мотивиран, по-силен е, по-истински е. И така си... Не само на празни усилията. Не само и си окрилен да прави изкуство. Аз се надявам да съм успяла да ви заредя с празнично настроение. Страхотно беше. Но трябва да тръгвам, знаеш. Предстоят ми още събития. Дръж се за ръката и няма да я пускаш, ако обичаш. Да. Къде сега? Индия беше, Пакистан, къде? Изненада. Следващия път ще видиш. Бутан. Изненада. На Великденски се услови. Здравим ви, беше ми много приятно. Чао, чао. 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 Чао, чао. Заповядай. Винаги толкова. Чао, беше ми приятно. Чао. Пак ще идваш, нали? Не, с удоволствие. Добре. Тук съм. Сега обаче ще ви доведе най-големия боец с великденски яйца. Всеки да си избере по едно яйце, което смята, че е боец. И да видим. Ей, рицарю войнико, влизай ти, влизай ти. Изненада, изненада, изненада. Е, наистина изненада. Мише! Машинка малка, аз се предавам. Дядо и внучка. Дядо и внучка, сядай до деми. Изненадахме ли те? Напълно. Напълно, нали? Да. Айде, вземай те яйца. Имаме. Христос възкресе, милинка. Наистина възкресе. А, така. Аз съм си взела яйце. И аз съм си взела яйце. Избирай си яйчице. Я да видим сега. Ами аз ще си взема едно демократично, така малко сантиментално. Тъмно синьо за мати. Полескарска линия. Това е за градската десница малко. Ма тя изгуби, бе, брат. Дай сега поне ти да спечелиш. Дай поне аз да спечеля. Айде сега. Ап, ап. Това е положението. Колко е силна. Видя ли положението с десница? Добре, че аз... Ето. Я вие двамата. Това е равен някакъв. С тебе ли продължаваме и с тебе? Не, ти се не. Давай. Давай. Знаеш кога я го вземи тогава? Ти сега. Аз съм го избрал специално. Я да видим сега тук. Всичко е едно. Кой ще се бие с... Аз имам връхче. Айде връхче, бийте си. Да, я съм връхче. Чакай, ма то тъпото или острото? Острото. Острото, добре. Айде, завършваме дуела тук. Да, ето. Тян, там е припадала това. Дядо Мишо, слуша ли? Да. А ти слушаш ли го? Да. Добре, айде тогава бързо белете яйцата. Добре. Сега яйца ли да ядеме? Ох, е на Великден какво се прави? Еми, козунаците са достатъчни. Добре, който иска. Който иска. Ние се отделим. Господин Георгиев, много ви моля, тема. Темичка така в празничния дух. Сега ще чуеш. The fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing, hallelujah. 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 Hallelujah.
I ever learned from love was not to trust somebody who outdo you. It's not a sign that you hear at night. It's not someone who has seen the light. It's cold and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah.